Да убиеш криптонит Джон Бивиер Глава 7 Силата на единството Преди да бъде разпънат на кръста, Исус имаше възможност да се помоли за последен път не само за екипа си, но и за всички нас. И започна молитвата си с думите И не само за тях се моля, а и за онези, които биха повярвали в мен чрез тяхното слово. Йоанн 17.20 не можем да отречем, че това включва вас и мен, ние познахме Исус чрез техните послания, независимо дали пряко, като сме ги прочели, или непряко, чрез някой, който ни е казал какво са писали апостолите. Исус е човешки син, следователно има властта да поиска волята на Отец да се изпълни както на земята, така и на небето. Чуйте молитвата му: Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мен и аз в Теб. Така и те да бъдат в нас едно, за да повярва светът, че Ти си ме пратил, и славата, която Ти ми даде, аз дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Йоан 17, 21 и 22 Молитвата му е да бъдем едно, така че светът да повярва, че Исус Христос е Спасител на човечеството. Кой е носителят на това послание за света? Отговорът е Неговата слава. Това е изключително важно за нашата мисия. Той е запазил славата си, разкритото си величие за онези, които са едно, а ключът е да сме едно в него, както той е едно с отец. Как е бил едно с отец? Той постоянно говори неща като «Не търся моята воля, а волята на отец, който ме е пратил» Иоанн 5.30 И «Защото слязох от небето, не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил» Йоанн 6.38 И... Ето идвам. В свитъка книга е писано за мен. Да изпълня Твоята воля, о Боже. Еврей 10.7 Той е едно с отец, защото е търсил и вършил това, което е желаял неговия баща, дори когато не е било популярно или удобно. Същото въжи и за първите ученици. Те бяха единодушни, в съгласие, в деня, когато Бог разкри величието си чрез тях на известния свят. Става дума за 120 последователи, а не за десетките хиляди, които бяха слушали думите на Исус през трите години от служението му. Не бяха 380-те, които го видяха в възкресеното му тяло, но приеха думите му за пожелателни. Става дума за онези, които се бяха обединили в вяра. Павел ни моли, дори умолява – и се старайте да запазите единството на духа в връзката на мира. Ефесяни 4.3 После ни казва за дарбите, които Исус лично е дал на църквата. Апостоли, пророци, благовестители, пастори и учители. Тяхната отговорност беше да изграждат църквата с целенасочена мисия. Докато ние всички достигнем в единството на вярата и на познаването на Божия син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота – Ефесяни 4:13 Нашата мисия или цел не се различава от тази на ранната църква да бъдем едно и в последствие да разкрием Божието величие, слава. Няма друг начин. Нашето поколение трябва да стане едно, обединено във вярата и знанието си. Единствената пътека към истинско единство е същата, както при Исус или учениците покоряване на Божието Слово. Замислете се за следното. Когато Израел беше единен, те победиха Ерихон. Когато Израел беше управляван от Соломон, той беше непобедим като народ и хората се радваха на успешен и удовлетворителен живот, което малко поколения са изпитали. Има и други примери, но е ясно какво искаме да кажем. От друга страна, вижте точно противоположното. Когато Павел заговори за духовния криптонит в Коринт, той започна посланието си с думите защото първо слушам, че когато се събирате в църква, става ли разцепления помежду ви? Първо Коринтини 11.18. Очевидно, те не са били едно. Възниква въпросът, кое им е пречило да са единни? Флиртът им с криптонита, неподчинението им на Божието Слово. Това е същото както непокорството на Ахан пред Божието Слово доведе до разцеплението на Израел и неуспеха при атаката на Гай. После Павел обръща нещата и прави едно наглед нелогично изявление. И отчасти вярвам това, защото е нужно да има и разделение между вас, за да се видят кои са одобрените между вас. Първо Коринтяни 11, 18 и 19. Защо е нужно да бъдат разпознати одобрените от Бога? Отговорът е важен за подготвяне на пътя към единство във вярата и знанието. Това е също толкова важно, колкото беше важно да се разкрие покорството на мнозинството и неподчинението на Ахан заради цялата израелска общност и тяхната мисия. Колкото беше важно и за 120-те непоклатими покорни ученици, за да бъдат отделени от 380-те, които правеха нещата както си искаха, както беше важно и за църквата в Коринт. Покорното мнозинство и непокорните неколцина трябваше да изпъкнат. В противен случай, пътят към единството щеше да е блокиран и така да се задържи разкриването на Божията слава, величие в Коринт. Беше важно и да се намери лек за невинните наблюдатели, които не проявяваха непочтителност към Господа. Вечеря но лично страдаха, слаби, болни, и преждевременно починали, заради неуважението на някои. Павел беше съвсем наясно колко важно е единството да бъде издигнато като приоритет. Той знаеше какво се беше случило в Ерусалим, Самария, Антиохия и други градове, изцяло и дълбоко повлияни от Божието величие. Затова не само молеше за единство в Коринската църква, но и призоваваше за същото вярващите от Ефес, Филипи и Колос, както и нас днес, да бъдем едно. От Исусовия пример знаем, че няма друг път към това единство, освен покорство към Божието Слово по-голяма. А днес, все още ли имаме за цел единство във вярата? Нека в началото споделено преживяване в молитва, което никога няма да забравя. Чух толкова ясно. Сине, книгата Деяния е като детска игра пред онова, което ще направя в и чрез църквата преди връщането на сина ми. Изпаднах в шок. Всъщност не повярвах в това, което току-що бях чул. Веднага възразих, отче, трябват ми три препратки от Библията, за да повярвам в това. Интересното е, че не усетих недоволство при молбата си. Трябва да изпитваме всичко, виж Първо Солонци 5.21. И ни е казано, от устата на двама или трима свидетели ще се потвърди всяка работа. Второ Коринтени, 13.1. Един от стиховете, към които ме насочи беше... Защото така казва Господ на воинствата. Още веднъж след малко, и аз ще разтърся небесата и земята и морето и сушата, и ще разтърся всичките народи и скъпоценните неща на всичките народи ще дойдат, и аз ще изпълня този дом със слава, казва Господ на воинствата. Последната слава на този дом ще бъде по-голяма от първата, заявява Господ на воинствата. И на това място ще дам мир, казва Господ на воинствата. Агей, две. 6, 7 и 9 стих. Малко предистория. Израел бил в плен дълги години, първо при вавилонците, после при персите. Бог поставил сърцето на цар Кир от Персия желание да освободи евреите, които искали да се върнат в родните си земи и да възстановят храма, който на Вуходоносор и вавилонската му армия били разрушили. Мнозина се върнали по родните си места и с ентусиазъм се захванали с възстановяването, но накрая изгубили интерес поради съчетанието от лични интереси и дразнене и съпротива от страна на местното население. Нужни били пророчествата на Агей, Захария и други лидери, за да се възроди желанието за обединяване и възстановяване на Божия дом. Най-важният въпрос обаче е, дали пророкът е говорил за храма, който те накрая ще ли да довършат, или за друг храм. По-късно Исус каза, разрушете този храм и за три дни ще го издигна. Йоан 2.19 Макар да стоеше насред реален физически храм, той не говореше за него, а за храма на тялото си. И тук ли се говори за същото? Библейски коментари и историци съобщават, че физическият храм, възстановен след 70-годишният плен на Израел, не надминал величието на Соломоновия, както по външен вид, така и по изявеното Божие присъствие. Що се касае до външния вид, дори стотици години по-късно след като Ирод украсил сградата, тя пак не се считала за по-славна от оригиналния Соломонов храм. Що се касае до присъствието, когато Соломон посвещавал физическия храм, Божията слава била толкова голяма, че гъст облак изпълнил сградата и свещениците не могли да продължат службата. Историята не показва да се е случило нищо толкова драматично в възстановения храм. Фарисеите разбрали погрешно Исусовите думи за разрушаването на храма и възстановяването му за три дни, понеже предположили, че става дума за физическия храм. Ако приемем, че Агей говори за физическия храм, ние също ще разберем погрешно значението им. За кой храм говори той и за кои времена? Павел заявява. Не знаете ли, че всички заедно сте храм на Бога и че Божият дух живее в вас? Първо Коринтени 3.16 Същият дух, който изпълни Соломоновия храм, живее изцяло в нас, във всички заедно. Вярвам, че за този храм говори гей и църквата е последният храм, нейната слава, величие на Божието присъствие и сила, е по-голяма от тази на предишния физически храм. Павел пише, защото ако преходното беше със слава, колко повече ще бъде в слава трайното, 2 Коринтени, 3.11. Помислете за славата, величие и сила, разкрити в Стария Завет. Лицето на Моисей така свети от огромното великолепие на Бога, че трябваше да се покрие с покривало, за да се затъмни. След построяването на скинията, Божието присъствие се изявява толкова мощно, че никой не може да се приближи. След като Соломон построява и посвещава храма, Божието присъствие отново се разкрива толкова внушително, че свещениците не могат да продължат службата. Славното му присъствие е било нещо удивително, наистина грандиозно, но според Павел, онова, което порано бе изпълнено с слава, сега губи славата си пред лицето на превъзхождащата слава на новото служение. 2 Коринтини 3.10 А за кое време се говори? Дали Агей визира църквата от началото до края? С други думи, дали е за времето от Исусовото възкачване на небесата до второто му идване, нека отново погледнем Божиите думи, записани от Агей. Още веднъж, след малко, и аз ще разтърся небесата и земята, и морето и сушата, и ще разтърся всичките народи, и скъпоценните неща на всичките народи ще дойдат, и аз ще изпълня този дом с слава. Агей 2, 6 и 7. Славата, за която говори, се появява във времето, в което се случва и разтърсването, Авторът на Еврей го потвърждава. Тогава гласът му разтърси земята, но сега той е обещал. Но сега той обеща, като каза, още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. А това още веднъж означава премахването на онези неща, които могат да се разклатят, т.е. направените неща, за да останат тези, които не могат да се разклатят. Еврей 12, 26 и 27 Посланието към евреите е написано през 68 година, Дълго след събитията, които цитирах в предишната глава. Тоест, болните били изваждани по улиците на Иерусалим. Цели градове дошли при Господа, цели региони чули Божието Слово и други. Следователно, обещанието в евреи не се отнася за периода, описан в деяния, а за бъдещето, за края, когато цялото творение ще бъде разтърсено. Това трябва да е последното поколение, което ще види завръщането на Господ Исус Христос. В Писанието се забелязва утвърден модел. Бог винаги запазва най-доброто за накрая. Казвани: Краят на работата е по-добър от началото й. Еклесиаст 7:8. Исус демонстрира този модел като запазва най-доброто вино за накрая при сватбата в Кана. По-късно той заявява, че който вярва в Мен, делата които върша Аз, и той ще ги върши и по големи от тях ще върши. Йоан 14:12. Защо по-голямото ще дойде след като Исус се възкачи на небето? Защото Винаги запазва най-доброто за накрая. Същото въжи и за църквата. Краят ти ще е по-добър от началото. Книгата Деяния показва забележително начало, така че можете ли изобщо да повярвате, че краят на времето на църквата на земята ще е по-безславен, с по-малко сила и влияние от началото? Помнете, че Павел набляга на думите, за да бъде вярата ви основана не на човешка мъдрост, а на Божията сила. И защото Божието царство не се състои в думи, а в сила. 1 Коринтени 2.5 и 4.20. Силата е огромен аспект от изявеното Божие царство на земята. Възстановяване В онзи ден святия дух ме заведе и при други стихове от писанието, но от малкото, които споделих, е видно, че трябва видението ни, като вярващи, да се разшири. Всъщност, дори да надмине прочетеното в деяние. Интересно е да се отбележи, че апостол Петър, изпълнен със святия дух, заявява – и той да ви изпрати определение за вас Исус Христос, когато небето трябва да приеме до времето, когато ще се възстанови всичко, за което е говорил Бог от древността чрез устата на своите святи пророци. Деяние 3.20.21 Нека разгледаме тези думи отблизо. Първо, Исус трябва да остане на небето, докато не се случи нещо. Това означава, че не може да се върне, докато не се случи това, което е обещал Отец. Кое е това обещание, за което говориха и пророците? Възстановяването на храма. С други думи, Божието великолепие, величие, богатство, мощ, изобилие, чест, величественност няма да е дефицитно на земята, а ще се разкрие с пълна сила в и чрез храма му. Става ли това в момента? Дали църквата е толкова силна, че да видим цели градове или региони да се спасяват? Виждаме ли как болниците се опразват? Виждаме ли слепи да проглеждат, недъгави да скачат и да хвалят Бога? Разтърсват ли се сградите от силата на нашите молитви? Виждаме ли такова изобилие, че да няма недостиг на ресурси сред служенията и църквите, за да достигнат до всички народи? Липсват ли нуждаещи се в църквите? Дали заради това пророк Агей не задава въпроса? Кой остана между вас, който е видял този дом в първата му слава? А какъв го виждате сега, не е ли такъв дом като нищо в очите ви? Агей 2-3. Агей пита хората застанали пред него, но по същия начин Бог пита днес нас. Нека бъдем честни, в сравнение с книгата Деяния, изявеното му присъствие, което виждаме сега, ни се струва като нищо. Ако не проумеем това ясно, няма да търсим пламенно възстановяването на огромната му сила в църквата. Вместо това ще се задоволяваме да си останем една безсилна църква. Можем ли да си позволим да толерираме липсата на единство, подхранвана от криптонита, който ни заразява? Моля ви, моля ви, чуйте ме, трябва с всички сили да се стремим към целта да бъдем единни в него, а това може да стане само чрез вяра и покорство пред Словото му. И след като вече ни е ясно на къде трябва да вървим, нека се върнем към идентифицирането на криптонита, който пречи на напредъка ни, както на ниво личност, така и на ниво общност от вярващи. А сега действайте! Докато не разберем какво е възможно, не можем да изпитаме недоволство от малкото, което сме приели за нормално. Но сега, след като сте прочели тази глава, знаете какво е възможно и сте изправени пред ясна дилема да приемете слаб и безсилен живот с ограничено въздействие, познат на голяма част от църквата, или да поемете на преследване до край на изпълнен със сила живот, който показва пълното, неподправено величие на Исус Христос. Докато не сте уверени в тази възможност, не можете да предприемете нищо. Без да действате, ще живеете в безсилие по подразбиране. Това означава, че първата стъпка към действието е да изберете да се доверите на Божието Слово и видението му за живота ви. В Ефесяни се казва, че Исус ни очиства със Своето Слово и можем да използваме Своите думи за да сме Негови партньори в този процес. Напишете декларации за изпълнение с сила живот, за който сте призовани, за явления като: Исус ме е изпълнил с духа си на сила да променя света си или Бог кара величието си да се издигне в мен, за да достигне изгубените или помазан съм да повлияе върху околните и да преобразя работното си място и започнете да изповядвате тези истини всеки ден. После ще видите как увереността ви да предприемете действия ще нараства постепенно всеки изминал ден.